Ти го снима. Аз мисля, че фана 2 рака вече. 2 рака. А пък третия е точно под него, но още не го е докопал. Не знам дали ще може да фани и 3 рака заедно. Не. Това на това. Това е лакомия. Коко, е така по 3 бе. По едно първо, после другото. Лаком си ти, лаком. Виж ли как ги е смукал? Да. Това примерно, до други ден, ако ще го изкараме, много трябва да се интересуваме колко живеете от 12 до 15 месеца. Види как става толкова големи тогава. Ами, Значи не трябва да го храним нон-стоп. много са храни, да. Постоянно иде, не виждаш ли? Тогава всеки ден пече, тук постоянно трябва да е зареден от храна. Да, постоянно с кариди, риби и раци. Трябва да го направим около метър стигал. В момента е метър. Пипалата му са достигали до метър, тялото 25 см. В Фейсбука ми не си ли влизал? Не. Влез да видиш какъв октопод съм фанал. Профила ми. Това не е апарата. Голямо помиване. Виж как го е засмукал с вендуските и сигурно го парализира. Имало някакъв токсин, който... Го инжектира ли? Да. Остана нещо, някакъв проблем. Третия къде? Той значи фана и третия. Фана и третия рак, да. Ще се го роби долу. Мърда целият камък, бе, човек. Много е здрав. Той като ти се вземем, бе. Да. И 3 рака ли ги засмука е? Бах ти изрода. Ние знаеш как един път трябва да го нахраним, не знам как трябва. Един чист аквариум, да можем отдолу да виждаме какво става. Да. Отдолу са раците и сега ги... Нещо ги прави. Сега ги умотва. Добре, де, как усмука и това, виж, краката е усмукал. И това жълто как стана? Това е от неговата отрова нещо. Да, беше бяло, но после става жълто. Черупката на рак.
Голяма гад. Вижда така може да седиш часове. Ще ми завижда един кръг. Обаче другия рак няма. Прикара го и другия рак обаче. И третия? Той беше точно под него, обаче не го беше фанал. Сега фана и третия рак. Колкото пусне толкова ще фани, бай. И трите рака ги е умотал. Аз тук виждам крачетата на единия. Колко пипила има? 8. 8 рака пуснем. Не знам. А? Ще пробваме. Ще пробваме с много раци. Утре. Не го да много. Поне да го храни ти, като мре да стана за еден. Пагура ще е интересен. Марс. Ще му пусна моят шампион. Марс. Ето с най-големия. Не, то с големи, не може да живут такова. Тук където. Дай да го пробваме първо с малко. Ще го... И добрати тогава и Да бе, огромен е. Огромен рак имам. дали ще го прикара? Уф. Те, може да се бият, те. Боже, няма шанс рак. Няма шанс рак. Ще видиш. Ще му отрежи пиполата моя рак. Морената, Трак. морената има зъби на такова, на пирани. Нали знаеш? Да, За да му отрежи пипалото, така. се хваща и започва така се върти. Така се върти и така. Така. Не може да му отрежи пипалото, човек. Ти да дам един нож и така да вървиш, не може да вървиш. Да. Камерата е чупен рак. Да. Иде ми обижда рака. Ако го пуснеш, стане чупен рак, бе. Това рак, какво иде? Какво стана малкият продукт? Където е? Пусна го, нали? Не, там е. Що ти се вижда? Завижда се глава. Емо, ела да гледаш, бе, човек. Ела да гледаш какво прави той луд, бе. Пак уникалните движения. Гледай как си върти ръцете с виндуските, как му се виждат, какви работи прави този, бе. Колко е уникат, бе. И, красота.